Парламентът прие оставката на кабинета и задължи Бойко Борисов да се яви в залата в сряда. Специална комисия ще проверява управлението на премиера в оставка. Има ли български вариант на коронавируса? При две българки, заразени с британския вариант, се наблюдава мутация. За сега това е щамп под внимание, който не очакваме да доведе до това, което плаши световната общественост. Да се търси нова ваксина и да се търси нов генетичен метод. Моловете работят от днес, а от понеделник отпадат още ограничения. Липсваше ли ви мола? Много. Не, не бих казал. А дискотеките не липсват. Това са късните новини по света и у нас в петък, 16 април. Добра вечер! Остри спорове и взаимни обвинения бележат дебата през целия ден в парламента. Народното събрание задължи премиера в оставка Бойко Борисов да се яви в залата в сряда и лично да представи плана за възстановяване. Какви решения бяха взети и по кои теми имаше разногласия? Репортаж на Николай Минков и Милена Кирова. Дали оставката на правителството трябва да бъде обсъдена и гласувана от парламента и дали премиерът да присъства на жежи страстите в пленарната зала? Тази оставка е само пропукване на модела. Предстои много работа, за да бъде напълно отстранен този модел от управлението на страната. Това е една последователна политика, която разгради държавността, уби отношенията между институциите, която ни докара до последните места по доходи, на първите по корупция, на последно по вакцинация, на първо по смъртност. Тази оставка е безвъзвратно закъсняла. Тази оставка трябваше да бъде подадена миналата година, когато българският народ протестираше. Днес е денят, в който искам да кажа две добри думи за хората, които се бориха за тази оставка, и сигурно днес ще е денят, в който я дочакаха. От ГЕРБ заявиха, че няма практика да се обсъжда и гласува оставката на кабинета и призоваха опонентите си да съставят час по-скоро кабинет, който да замени досегашния. Не искам да споря по правната тематика. Мене ми е ясно всъщност каква е целта. Искате да унижите Бойко Борисов, кабинета, ГЕРБ. Добре, направете го, няма никакъв проблем. Само че ще ви припомня, че вие не унижавате ГЕРБ, не унижавате Бойко Борисов. Вие унижавате всичките хора, които са подкрепили този кабинет и са му дали пак отново най-много доверие. Бях много впечатлен от думите на колегата Ненков, че целта на тази точка е да унизи българския премиер. Не може български премиер да бъде унизяван, като се вика в Народното събрание, когато трябва да се яви пред Народното събрание, когато трябва да даде отчет пред Народното събрание, когато трябва да подаде оставка пред Народното събрание. За всеки български премиер, за всеки български министър, за всеки българин, това трябва да е въпрос на чест. От Демократична България напомниха, че гласуването на оставката не сваля отговорността от правителството на Борисов до избора на нов кабинет. Когато имаме гласувана оставка, Министерския съвет изпълнява функциите си до избирането на нов Министерски съвет. Така че Конституцията много ясно казва какво ще стане в периода от гласуването и приемането на оставката до избора на нов председател на Министерски съвет. С 156 гласа за парламентът прие оставката на кабинета Борисов. От ГЕРБ обявиха, че ще предложат мажоритарен вот през промени в изборния кодекс. Напомням на партията и парламентарната им група Има такъв народ, че заедно с ГЕРБ ние имаме 126 гласа и никакви мотиви, че те нямат мнозинство в този парламент или подкрепа, не могат да бъдат разумни с това да оттеглят предложението, на което беше построена кампанията им няколко години подред за влизане в Народното събрание. Смятам, че не е добре, макар и за нов политически проект, да започва с лъжа към избирателите си. Ако ГЕРБ внесат предложение за мажоритарен вод, вие ще го подкрепите ли? Колеги, може спокойно да прочетете какво написа Слави Трифонов днеска
Там е толкова ясно, предполагам, че сте достатъчно умни, може да съобразите какво ви е казал. По-рано във Фейсбук профила си Слави Трифонов попита ГЕРБ защо не са приели мажоритарната избирателна система преди близо 5 години, когато имали властта и когато на референдум 2 милиона и половина българи пожелаха това. Според Трифонов, за да се въведе мажоритарна система, се изисква сигурен парламент и време за всички технологични въпроси. Понеже на Бойко Борисов му трябва да се закачи за Слави Трифонов и да каже: о, ние всичките сме за мажоритарни мандати и тук ще пометем останалите, а той си служи по този начин. БСП смята, че чистата мажоритарна система съвсем не е удачна и не я подкрепят. В българските реалности тя ще доведе до много по-малко представителност на парламента, без да казваме, че ще доведе и до по-лесното закупуване на мандати. Радвам се и виждам, че партията на Слави Трифонов също се отнасят отговорно. Демократична България също са против изцяло мажоритарен вот. Това всъщност ще повреди на българската демокрация, няма да й помогне, което не означава, че не бихме обсъждали други форми, в които да се въведе по-засилен мажоритарен елемент. За закриване на оперативния щаб от Има такъв народ казаха, че е било крайно време да се случи. Трябваше този щаб да бъде от професионалисти, а не от хора, които изпълняват политически поръчки. А вие какво предлагате? Какво предлагате? Ние предлагаме, когато имаме възможност и ако имаме възможност да управляваме, ще има и нов щаб с истински професионалисти. Благодаря ви. Като голяма изненада, така Александър Симичев определи края на оперативния щаб. В момента имаме медицинска криза, която от една година насам, и управлението на кризата изисква да имаме ефективни органи, които да управляват този процес. Според ДПС това решение е абсолютно немотивирано, защото все още не е преодоляна третата вълна на пандемията. Знаем, че правителството в оставка трябва да изпълнява всички свои ангажименти, включително и по отношение на управлението на кризата, на пандемията. И в такъв аспект този оперативен орган беше необходим и в нас ще определена яснота. Майя Манолова заяви, че Бойко Борисов действа на принципа след мен и потоп. Премиера разформирова органа, здравния орган за управление на кризата, за да отмъсти на българите. И без това имаше достатъчно човешки животи, загубени заради лошото управление на кризата. А БСП посрещна решението за разформироване на щаба с тревога. В дейността на щаба бяха допуснати според нас сериозни пропуски в управлението на здравната криза, но оставането на държавата в момента без управление на кризата създава много неприятни въпроси. От ГЕРБ припомниха какво е записано в Закона за здравето. Отговорност за политиката в системата на здравеопазването е на министъра на здравеопазването и Министерски съвет. Всички останали органи имат спомагателно значение. С аплодисменти от своите и под възгласи оставка от останалите депутати, здравният министър в оставка припомни, че предизборната кампания е свършила. По време на тази предизборна кампания и цяла година пред Министерство на здравеопазването част от вас обясняваха как няма такава пандемия. Част от вас гориха маски. Част от вас наричаха докторите престъпници. Да, може много да викате за справянето с COVID-ситуацията, но и с третата вълна се справихме. Справихме се и с втората вълна. Благодаря ви, господин Хаджигенов, че си сложихте маската, защото през деня не бяхте с маска. Ангелов призова депутатите да докажат, че са на висотата, да спасят цяла България. И още здравният министър в оставка Костадин Ангелов обясни, че решението за закриването на щаба е взето, за да се даде възможност на новия министър-председател сам да избере експертите, с които да работи. От здравните власти стана ясно, че страната ни се справя с третата вълна, но вече е засечен и нов вариант на вируса – български. Подробностите от Гергана Гайдарова. Без политика в здравеопазването. За това призова здравния министър в оставка Костадин Ангелов, който даде обяснение за разпускането на Националния оперативен щаб. Този щаб абсолютно логично е да бъде разформирован в края на мандата от премиера Борисов, тъй като той е надинституционална структура, която координира държавни органи. Тоест, съвсем логично е следващият премиер, който и да е той, съгласно неговите разбирания, неговите компетентности и нужди, да създаде такъв консултативен орган.
Вече има информация за възникването на нов вариант на вируса – български. Сега в страната има две жени – на 60 и на 65 години с британския вариант на COVID, при които се наблюдава мутация. Тя обаче се влияе от сегашните ваксини. За сега това е щамп под внимание, който не очакваме, въпреки тази промяна в аминокиселините, да доведе до това, което плаши световната общественост – да се търси нова ваксина и да се търси нов генетичен метод. В България до края на юни се очаква да пристигнат общо над 5,5 милиона ваксини, като над 75% от тях ще бъдат РНК. А яснота как ще се процедира с втората доза на AstraZeneca ще има в понеделник. До момента имаме от няколко експертни съвета становища какво да правим. Ще ги разгледаме и ще дадем отговор на всички българи, които са вакцинирани с първа игла на AstraZeneca, както обещахме, преди да е настъпила датата за тяхното вакциниране, ще получат указания. Предварителните мнения, което мога да обобщя, е, че всички експертни съвети съветват да се прилагат и вторите игли на ваксината на AstraZeneca. Министър Ангелов даде и три варианта за изграждане на колективен имунитет – оптимистичен до края на юни, песимистичен до края на август и реалистичен до края на юли. И пак към Народното събрание три парламентарни комисии бяха сформирани днес. Бюджетната и здравната комисия оглавиха от Демократична България, а Има такъв народ поема правната комисия. А първата временна комисия в този парламент е тази за проверка на публичните харчове по време на управлението на Бойко Борисов, оглавена от Мая Манолова от Изправи се, мутри вън. Очаквано Борисов, премиерът беглец, генералът беглец, за трети път от началото на парламента избяга да се яви пред народните представители. И една от стъпките за връщане на достоинството на парламента ще бъде довеждането на премиера Борисов тук, пред народните представители. Аз се обръщам към всички колеги тук. Не може с такава злоба, с такава жлъч от тази висока трибуна да се говори за министър-председател. Това е олицетворение ръководството на държавата. Аз се обръщам към вас, госпожо председател, която добре познавате Конституцията. Не може от тази трибуна министър-председател или народен представител да бъде обиждан с всякакви епитети. Искам да ви кажа с широка усмивка от тук. Днес се оказа, че бистришкият тигър е един най-обикновен страхлив заяк от Банкя. Омразата не е добра основа за изграждане на съгласие. И политическа енергия, впрегната само в омраза, е загубена енергия. Хората не са ви пратили тук да правите циркове, а да работите. Няма такова нещо, веднъж е почивката на изтвърдите, че знаете правилника. Добре, давам 10 минути почивка. Ще им даваш толкова ни помислите всеки. Ама че биш какво да е? Седмица до понеделник е правилен. До понеделника шеф не се бед, абсолютна корекция в правилника. Народното събрание на основание член 86 алинея 1 от Конституцията на Република България реши: първо, задължава министър-председателя Бойко Методиев Борисов да представи предложенията и мотивите в Националния план за възстановяване и устойчивост и да участва в обсъждането му. Приключваме точката. Решението е прието. Прекъсвам заседанието за 10 минути и свиквам председателски съвет. Към друга точка на София сега. Започна вдигането на павилионите пред болница Свети Иван Рилски. Преди два месеца, припомним ви, там от токов удар загина 16-годишно момче. Причината – незаконното захранване с електричество на един от тези павилиони. Иво Никодимов е на място. Добър вечер, Иво. Добър вечер, Даниеле. Да, два от павилионите, които са били поставени тук, покрай оградата, за която се беше хванало загиналото момче, по което е протичал ток, са вдигнати по-рано днес. Тази вечер беше вдигнат третия павилион, който се намира горе-долу на тротуара, точно пред главния вход на болницата Свети Иван Рилски. Тук бяха и собствениците на павилиона, хората, които са го поставили.
представили, те твърдят, че павилионът е бил поставен съвсем законно в началото на 2019 година с разрешение на главния архитект на София. Чуйте още какво казаха пред камерата ни тази вечер. Столична община казват, не ни интересува, махайте го. Разбира, това си е чист рекет. Ние искаме, питаме, защо ни махат, като имаме всички документи. Всички документи за поставяне, разписано от главния архитект на София. Те прехвърлят вината на община Триадица. Тук Триадица. Вие кога сте го поставили павилиона? По коя година? 2019. Имаме разрешение за поставяне 2019 януари месец. Тоест преди две години? Да. И сега изведнъж ни обявяват за незаконни на база на всички документи. Как ще се развие този случай, предстои да разберем. Още два павилиона са останали. Всъщност последният, така известният павилион като Орехчето, е този, който е бил захранен с злополучния кабел, под който токът уби 16-годишното дете в средата на месец февруари, т.е. 14 февруари е точната дата, на която стана инцидента. Това са другите два павилиона, които за сега все още са останали. Дали и кога ще бъдат премахнати, предстои да видим. Интересното е, че тук, въпреки широкия тротуар на спирката пред болницата, няма навес, под който хората да могат да чакат градския транспорт. Нещо, което е проблем на много места в София. Информация на Иво Никодимов, благодаря ти. Годишнина от един тъмен ден в историята на България. Навършват се 96 години от атентата в столичния храм Света Неделя. На тази дата през 1925 година загиват 213 души, а 500 са ранени. И още от петък, от днес, работа започнаха обектите, разположени в големите търговски центрове. В моловете ще се влиза само с маска и при спазване на дистанция от 1,5 метра между клиентите. Още от отварянето сутринта интересът беше голям. Липсваше ли ви мола? Много. Едва дочакахме да пазаруваме за празници, за децата, за нас нещи. Не бих казал. Дискотеките не липсват. И те скоро и тя. На 29. Да, чакаме ги. Мола не е ежедневие за мен. Ама сте първия ден тук, явно жена ви е довела. Не. Днеска имаме купон. Един приятел има рожден ден, така че му търсим подарък. Посещението в мола става със задължително поставена маска за лице, за което се следи стриктно. А влизането и излизането е организирано от два различни входа. Четвърто затваряне няма да има, защото няма да го допуснем, заявиха от Българската ритейл асоциация. Готови са на крайни действия. Протести, всичко, което е допустимо, включително съдебни искове към самата държава, защото управлението на един бранш на принципа газ-пирачка е пагубно. Виждате, че обстановката е безкрайно спокойна, безкрайно сигурна. По наше предложение бяха въведени нормите от един човек на 8 квадратни метра и ние ще ги спазваме стриктно. Вече са разрешени посещенията в игралните зали и казина при използване на не повече от 50% от капацитета им. При кината, театрите и галериите, които работят от началото на седмицата, обаче изискването е за само 30% заетост. Всички заведения продължават да са с ограничен капацитет и работно време от 6 до 23 часа. По-дълъг живот за хартиената рецепта, след като стана ясно, че и медици, и аптеки не са готови да издават и изпълняват електронни рецепти, Здравното министерство предлага гратисният период да бъде удължен. Така, вместо от 1 май, хартиените рецепти вероятно ще отпаднат от 1 юли. Електронната рецепта беше въведена пробно още в началото на годината, но 4 месеца гратисен период за внедряването и се оказаха недостатъчни. Срокът за обществено обсъждане на промяната, предложена от Здравното министерство, е 30 април. Планът за възстановяване на Европейския съюз след пандемията беше основна тема на видеоконферентна среща на министрите на икономиката и на финансите на държавите членки. Планът от 750 милиарда евро ще подпомогне действията на държавите за справяне с икономическите и социални последици от пандемията. До 30 април тази година държавите членки трябва да представят своите национални планове за възстановяване и устойчивост, в които да изложат своите програми за реформи и инвестиции до 2026 година. След това плановете ще бъдат оценявани от Еврокомисията.
Русия гони 10 американски дипломати и забранява достъпа до своя територия на 8 високопоставени фигури, сред които министърът на националната сигурност, директорът на ФБР и бившият съветник на американския президент по национална сигурност Джон Болтън. Това са реципрочни мерки в отговор на санкциите на Вашингтон заради предполагаема руска намеса в американските избори, кибератаки. Освен това, Русия затваря за чужди кораби териториалните си води в Черно море край полуостров Крим до 24 април, от 24 април до края на месец октомври. Забраната за чуждестранни военни и държавни кораби не засяга корабоплаването в Керченския пролив, гласи съобщението на Руското министерство на отбраната. Една от затворените зони е в близост до пролива, който свързва Черно и Азовско море и от ключово значение за украински износ на зърно и стомана. През 2018 Русия плени три украински военни кораба, които в последствие върна. Киев и Западът обвиниха Москва в преднамерено възпрепятстване на търговското корабоплаване в Керченския пролив. Русия построи мост над него. Украина определи последните ограничения за корабоплаването от страна на Русия като узурпация на суверенните и права. Лидерите на Франция, Германия и Украина призоваха Русия да изтегли допълнителните си части, струпани по украинската граница и в Крим, като начин за деескалация. След разговори с украинския лидер Зеленски в Париж, Ангела Меркел и Еммануел Макрон подчертаха своята подкрепа за независимостта, суверенитета и териториалната цялост на Украина, както и необходимостта от пълно прилагане на минските договорености. Ситуацията в източна Украина и прекратяването на окупацията на нашите територии са проблеми, които се решават на срещите на Нормандската четворка, когато четиримата лидери решават такива въпроси. Париж и Берлин ще продължат усилията си в рамките на Нормандската четворка за диалог с Киев и Москва. Зеленски посочи, че среща Путин-Байден ще помогне за решаване на някои проблеми, но дискусия по същество няма да се получи без участието на украински представители. Украинският лидер е обсъдил с домакина Макрон и ускореното членство на страната си в НАТО. 30 души ще изпратят принц Филип в последния му път и така ще бъдат спазени ограниченията срещу коронавируса в Обединеното кралство. Четирите деца на херцога на Единбург ще вървят в началото на процесията до принцовете Чарлз, Андрю и Едуард и принцеса Ана ще бъдат и принцовете Уилям и Хари. Кралицата ще пътува отделно. Членовете на кралското семейство няма да бъдат облечени във военни униформи, ще бъдат спазени разпоредбите във Великобритания за носене на маски и спазване на дистанция. Утре БНТ 1 ще предава церемонията на живо. Началото на извънредното студио сбогуване с принц Филип ще бъде в 16.30. Специалното предаване може да гледате на живо и в сайта ни bntnews.bg. Завършваме с впечатляваща картина от планината Татеяма в Централна Япония, наричана Японските Алпи. Тук падат едни от най-обилните снеговалежи в света и по това време на годината снежната покривка достига до 20 метра. Разчистването на този 37 км път всяка пролет е традиция, която има 50 годишен юбилей. Гледката на изчистения до асфалт път, обграден от снежни стени, не престава да удивлява хората по целия свят. А това чудо се постига с снегорини, които изгребват снега и го изхвърлят нагоре от двете страни. Пътуването между снежните стени, които сега са високи около 14 метра, е вълнуващо за всички посетители на района. Татеяма е една от трите свещени планини в Япония и е посещавана от много хора. Обикновено тук идват близо 1 милион туристи годишно. Още новини в сайта ни bntnews.bg и в мобилното ни приложение. Спокойна нощ!